Здравейте, аз съм Ани Пенчева и в това кратко видео ще ви покажа колко лесно може да си направите онлайн регистрация в интернет магазина на компанията Forever Living Products и да пазарувате продуктите с отстъпка или 5 или 30%. И така, Forever Living Products е една международна компания, това е най-големият производител на алоe вера в света. Компанията се развива в над 160 държави, затова имате два варианта да стигнете до споразумението за регистрация. Единият вариант е като заредите foreverliving.com, защото това е международният сайт на компанията. Изберете държава България. Първо избирате, виждате, че на всеки континент вие може да бъдете и от друга държава. По същия начин ще ви зареди, ако решите да правите регистрация в някоя друга държава. И така ние избираме България, защото сме в България. Google, между другото, автоматично зарежда тук, че сме в България. Какво трябва да направим, за да се регистрираме? Това натискаме бутонче "Включи се" и тук натискаме бутонче "Включи се". Системата зарежда вече официалният сайт на компанията в съответната държава, т.е. това е сайта на Forever в България, който е flp.bg. По принцип директно може да го въведете в flp.bg, може и през foreverliving.com, както и решите, но така или иначе стигаме до flp.bg и ето тук виждате това бутонче с това плюсче, кликате върху него и се зарежда онлайн регистрацията на собствен бизнес или ставате не само собственик на бизнес, ставате просто и клиент с 5% отстъпка. Никой не ви ангажира, разбира се, да ставате собственик на бизнес, но имате и такава възможност. Компанията ви дава и такава възможност. Виждате точка 2, аз ще ви говоря само за две от точките, няма да ви занимавам, вие ще си прочетете всичко подробно. Ако имате въпроси, разбира се, ще се свържете с човека, който ви изпрати това видео или с мен и ще отговорим на всичките въпроси. Преференциален клиент е клиент с 5% отстъпка от клиентските цени. Попълвайки тази молба, попълвайки това споразумение, вие автоматично получавате 5% от клиентските цени. В момента, в който натрупате необходимият оборот по маркетинговият план от две бонусни точки продукти, вие ставате собственик на Forever Business и започвате да пазарувате с 30% отстъпка. Така че тогава вече, ставайки собственик на Forever Business, вие първо преди всичко сте клиент на компанията, а пък ако искате да правите бизнес и ако някой се вълнува каква е възможността за бизнес с Forever, тогава ще получавате едни бонуси. За тези бонуси компанията ще изиска от вас съответните необходими действия като собственик на бизнес в нашата страна, но до този момент вие, ако сте просто клиент на компанията с 30% отстъпка или с 5%, никой по никакъв начин с нищо не ви ангажира. И не забравяйте, че в 10-та точка е посочено, че винаги можете да прекратите това споразумение, когато и да решите, ако въобще решите, че е необходимо. Но без никакви ангажименти, без никакви годишни такси, без никакви, наистина, абсолютно най-обикновен клиент на компанията може да станете. И така тук въвеждате имейла си, на който имейл ще ви изпратят линк към регистрацията. Въвеждате и това, което е посочено тук, за да може да се удостоверите, че не сте някакъв измамник. Изпращате. Аз тъй като вече си направих регистрация, получавате ето тук в FLP, получавате ето тук в кутията. Някой път може да пристигне и в спам, имайте в предвид, но получавате ето тази форма за регистрация на Forever Business. И така. Влизате вече в първоначалната страница. Тук първоначално ви предлагат, тъй като това е най-изгодният начин да пазарувате на 30%, предлагат ви да купите стартовият пакет, който стартов пакет купувате продукти, които са за точка и половина, т.е. с по-малката им равностойност финансова, но пък получавате всички необходими предимства, а все едно, че сте натрупали оборот от две бонусни точки. Това е един наистина изгоден вариант да дадете 746 лева и веднага да спестите над 260 лева от закупуването на този продукт.
но така или иначе никой не ви ангажира да започнете с този пакет. Стартовия пакет е много изгоден, защото получавате една програма Clean 9, или това е изчистваща токсините програма, която е хубаво да я правим всяка година, поне 2 пъти годишно, както и 16 топ продукта, от които може да консумирате, може да подарите, може да продадете, каквото си прецените, плюс печатни материали. Този пакет е много подходящ за хора, които искат да започнат бизнес веднага, по най-изгодният начин, но не е задължителен абсолютно за никой. Ако решите да стартирате с пакет, просто избирате ванилия или шоколад, защото в този тук пакет имате един шейк, много полезен, който шейк е или ванилия, или шоколад. По този начин вече ще си изберете с кой пакет да стартирате. Стартирайки с пакет, след малко ще заредим варианта, благодаря ще изберат с други продукти, защото ще ви покажа малко по-трудно е, смисъл такъв, по-различно е да изберете продукти, докато тук е много по-лесно да стартирате с пакет. И така, избираме, благодаря, ще стартирам с минимална поръчка. Между другото, минималната поръчка е 88 лева. Е добре да се съобразите и с това нещо. Минимум така. И сега тук си въвеждате данните. Аз, разбира се, си ги измислям. И така, тук съм си измислила едно ЕГН. Записвате град, примерно София, пощенски код 1618, например пишете квартал. Това е квартала по вашето местоживеене, да кажем блок 220. Тук си записвате актуалния телефонен номер, защото на актуалния телефонен номер ще получавате съобщения, ако има някакви промоции, някакви полезни за вас информации, ще ви изпраща фирмата. Ако вече смятате да правите бизнес, е добре още в началото, закупувайки продукти, веднага да си въведете тук банковата сметка, но не е необходимо, защото все пак, ако правите бизнес, ще получавате бонуси и трябва да бъдат преведени някъде. И така, стигаме до това, което е, мисля, че най-важно. Надявам се, че сте се подготвили. Тук се записва ID, пълният 12-цифрен номер на вашият спонсор. Сега, взимате го от човека, който ви изпрати това видео или който иска да ви регистрира, или ако няма кой, си записвате моят номер 30714. И тук записвате името, видяхте, че го провери веднага системата Анета Пенчева. И така, виждате, това е. Сега това, което трябва да направим, да изберем продукти. Избираме си някакви продукти за минимум 88 лева. За да стане по-бързо, например, нещо ще избера 2 опаковки от Aloe Vera Gel. Виждате тук веднага излезе продуктите, че са 202 бонусни точки, 102 лева. И така, от тук нататък това, което трябва да направите, да изпратите молбата за регистрация. Аз сега няма да изпращам, защото това е фалшив акаунт и не искам да създавам неприятности. Но така или иначе, като натиснете изпрати молбата за регистрация, това е достатъчно и системата ще ви зареди следващите стъпки от това как да си получите вашата поръчка. Ще изберете до кой офис на Speedy да бъде доставена или пък до кой адрес искате да ви бъде доставена поръчката. Ще изберете как да пазарувате, както във всеки един обикновен интернет магазин. Това, което трябва да имате в предвид е, че ако до 2 часа си направите регистрацията и си пуснете поръчката в съответния ден, още същия ден тази поръчка ще тръгне и още на следващия ден може да бъде при вас на адреса, който сте посочили, за да може да се възползвате веднага от продуктите, които бихте искали да ползвате. Това, което трябва да знаете е, че първата поръчка е добре да си я вземете лично, защото след като сме попълнили тази виртуална молба за регистрация, при първата си поръчка, когато я взимате, колегите от Speedy ще ви помолят да подпишете хартиения носител на молбата с регистрация. Ще получите копия от хартиения носител, а другото копие отива в фирмата. И така, изпращате молбата, написвате абсолютно всичко и
в рамките на до 2 дни, така както сте избрали, вие ще можете спокойно да си се възползвате от продуктите. Виждате, че е много лесно. Свържете се с човека, който ви изпрати това видео, или пък се свържете с мен. Ще ми бъде приятно. И така, желая на всички много хубав ден, много успех, бъдете здрави и до скоро!